Yeah. Това не е просто име, бе. Това е легенда. Влиза в играта, тишината пада, в очите му огън, няма никаква изненада. Стъпките тежки като гръм от небето, всеки знае кой няма второ място. Пътят му труден, но никога не спира. Болката го прави само по-силен, разбираш ли? Кръв, пот и воля, това му е закона. Саруханян идва, короната е негова. Няма страх, няма спиране, всяка битка, само изкачване. Всички гледат, всички знаят, че шампионите не падат. Саруханян, шампионът, гори като огън в стадиона. Няма кой да го събори, той е сила, той е буря. Саруханян, номер едно, сърце от стомана, докато зло, когато тръгне край на играта, той пише историята. Поглед студен, но душа на боец, не признава граници, само напред. Всеки удар, като подпис във времето, оставя следа, дето няма изтриване. Не му трябва думи, действия говори, вдига се пак, дори света да го бори. Всяка рана, медал по пътя нагоре, той не губи, само учи и мачка отгоре. Когато всичко изглежда изгубено, той е този, дето прави невъзможното. Шепнат името му като легенда. Саруханян, роден да побеждава! Саруханян, шампионът, няма край на този трон. Света е малък, за мечтите му дойде, туган във вените си. Саруханян, вечен знак, името му като гръм и мрак. Когато чуеш тълпата да вика, знай, че шампионът идва. Саруханян, не просто име.